before. Opa, zrasti. A mě ještě... Co se čuvám, ne? Jsi tu zelé čes. Da, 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 perfektně si čuješ. Se čuvám, ne? Da, da, da. Ah, dobré. Já jsem tady druhou tomu čevle, čakám ho vtér, no i... Dobré, nemá problém. Pačujeme. Brkl, to ti vykám své, bratle. To tě dba. Já jsem někdo, prati chýmu lín. Aho. Jeho. Prašný. Čo je mi sam čet? Hello. Čo je ti mám četa? Nič to gledal. Alo, alo, ja počul ma. Da, da, čuvam. Ne, ja ste čuvam. Dobre, dobre. Добавим в приятеля, сега ще дам това. Айди то. Добре. Пишеш ли? Ами, в принцип аз съм малко друг акаунт и няма да мога да добавя приятели. Добре, дай твоето. Чакай, сега ще ти го... Сега ще го изправя. Аз ползвам малко друга система за стрима. Ама сега ще дали се получи работата. Това е моя код, ти като ме добавиш, аз ги имам както. Сега и другото момче, къде бъде. Да, да, само секунда. Ето малко по-различно човек, я че да пробвам. Аз, защото ми трябва цифри, аз направо CS-ата добавям. Ма чакай, добре, ще пробвам през това. Дале, дале. През CS-ата аз ти пратих кода. Не трябва ли да е цифри, бе, човек? Не, може и да не е цифри. Това зависи от къде го добавяш. И тук от това, от... Тия само писмата и има едно човече с плюс. Даре, даре, оттам. Човеченчето са да... А да да пред? Ако искате, дайте си вие кодовете и нещо ги такова, ще ви добавим. Ами, добре, пишеш ли моя? Да. 5-5? 5-5? Секунда. 5-5, 1-5? 1-5. 6-2? А, не, не, ти ми даваш друг код, виж. Знаеш къде да си го видиш. Аз не ги дам моя, аз ги дам 5-5. Виж, отваряш там писмата, където са. Нали имаш там приятели. Това най-дясно писмата, където са. Ааа, да, да. После имаш, виж, по това. От приятелите имаш да добавиш приятели. Да, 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 намери го, намери го. Тук си виждаш, виждаш си кода. Ай го пиши ти copy your code. На който код? Аз? А, да, да, ти има добави приятели, да. Ето. Леле, колко съм много бе, братле. Аз пиша това, човек. Аз натискам shift и tab и си давам долу, където пише friends chat. И то ще ми излиза Steam профила, който е кода. Да. Така, изпратихме. Чакай. Аз съм малко нуб, те че не са предснявайте, ако загубим. Той и ние не сме много добре. Гордо. Чакваме сега още много, че трябва да дойде. Да, да, няма проблем. А колко ли са бави? Защо не ми застрима? Legendary.
Чайде, чайде. Той вика, че няма да играе, ако иска да стои. Само секунда. А, пускайте. Това ще се добавим някакви. Чакам тук, наверное, в един българин. Тя предложи ми към. Ех, къде изчезна? Браво, пак че отпадна. Мираж, супер, супер. Нашият мап. Дано нема хакери.